Саша, 10 секунди.
Тази среща с трима милосъдийски класа, победител Божидаров Скопио Плевен. За следваща среща да излизат Себастиан Костов, Респект София. Рим Свобода. Стани прав, че ще помнят на стол. Ти се справя стол. Yes.
че се отбиха, бе. Тони мой. Добиване. А, лоу кик.
Thank you.
Аз стилям, ей го гледай сега какво ще направи. Прави си тук някакви загревки. Я снимам малко това тук бара такова. Как че къде ще на стилям? Ей го е Сашата, нашето момченце, нашето момченце. Шампион. Шампионче.